Здравейте на всички, които с радост и с нетърпение очакват поредицата и регулър. Отново е събота, 20 часа. Както знаете, нашата поредица и регулър се излъчва всяка събота от 20 часа в YouTube канала на E-commerce Academy. Впоследствие отделни части от нея реализираме, споделяме в социалните мрежи, които използваме. А също така аудио от всеки епизод на регулър споделяме в популярните подкаст платформи, тъй като аудиото се затвърждава като сериозен инструмент, чрез който хората консумират съдържание, информация. Точно по една такава тема ще си говорим с Христомир Христов, който само след секунди ще му дам възможност да се представи. Преди това искам да обърна внимание на нещо много важно. Irregular има вече толкова много епизоди. Ако сте пропуснали някои от тях, горещо ви препоръчвам, ще споделим в описанието по-интересните от тях. Може да ги прегледате и да оставите коментари какви са темите, които ви интересуват, за да можем да поканим такъв тип специалисти и да си поговорим с тях. Христомир, здрасти, как си? Привет, Никола, страхотно съм. Съботния ден е светъл. Я ми разкажи малко повече за себе си. Първо като бекграунд, кой си, с какво се занимавал и какво те доведе в Бързи книги и така стана, че ти ръководиш в момента проекта Бързи книги. Да, значи накратко, моят бекграунд е доста шарен. Първоначално съм започнал с управление на ресторанти. Първите ми две висши образования са в тази сфера. Първите две ти колко висши образования имаш? Три висши образования имам. Да. Първите две са в тази сфера, с това се занимавах около 5-6 години и преди 3-4 години осъзнах, че искам да сменя нещо коренно, искам да е по-шарено, още по-шарено и започнах да търся следващото нещо, което да се занимавам. Така излезе една магистратура, която е свързана с предприемачество, записах нея и там с помощта на американски лектори наистина ми прообърнаха вижданията за нещата. Влюбих се в цялата стартап система, влюбих се в бизнеса, отворих си очите, вече спрях да съм консуматор, а почнах да гледам по различен начин на нещата. И всъщност, може би едно от първите неща, с които се занимавах, беше Coworking Space. Наскоро го продадах, не се занимавам вече с това. И навлязах малко по-дълбоко в бизнеса, чисто като финанси, бизнес планове, projection всякакви. Та и това беше причината екипа на Бързи книги да се свържи с мен. Те имаха нужда от малко помощ с изготвяне на бизнес план, изготвяне на pitch deck, комуникация с инвеститори. Преди около 8 месеца се случи това. Влязах като контрактор първо при тях, след 2 месеца работа бях поканен да вляза като Head of Business Development и наскоро, преди 2 месеца и половина, явно с доста добри резултати се случват нещата, доста бързо ми беше предложено да стане и CEO, или ръководител. Приех с много голямо удоволствие, защото сферата на книгите е винаги нещо, което много ме е вълнувало и цялата кауза, за която ще говорим малко повече за Бързи книги, е микс между бизнес и социален импакт, което... И тук идва големия въпрос. Какво точно е Бързи книги? Бързи книги е две неща. Бързи книги е две различни неща в очите на самоиздателите и издателствата и нещо различно в очите на потребителя. В очите на потребителя Бързи книги се явява като приложение, през което те избират следващата книга, която да прочетат. Ние всъщност използваме резюмета или изкарани части от книги. 99% от случаите са възможно най-интересната, така че да дадем стойност и да дадем неща, които да научат клиентите. Като те, когато ги прочетат, накрая имат възможност да направят покупка на книгата. Ние много добре разбираме, че аудиосъдържанията през последните години много се промени. Аз лично съм меломан, аз обожавам музика, но в последните 2-3 години виждам много смисъл в това да слушам подкасти, да слушам аудиосъдържание. Аз се интересувам основно от бизнес и себеусъвършенстване. И виждам колко много ми помага това да го правя в ежедневието си, докато шофирам. Та и това беше причината да видя много потенциал в един сбит текст, който ти го поднася Бързи книги. Като слушайки го,
освен че получавам информация, освен че бързо мога да прегледам няколко вида книги, мога да избера много лесно коя искам да си поръчам, коя искам да си закупя и в коя ще ми е по-интересно да прочита по-детайлно. В очите на издателствата, Бързи книги е много, много ефтин тул за разпространение на книгите. Защото в момента те разпространяват основно по два канала. Един е физически, други е онлайн. Не всички издателства имат добре развити платформи, през които да, да монетизират клиентите си. И другото, което е, няма да споменавам имена, но конкретни книжарници вземат много високи такси при работа с тях. Нали, тук говорим вече за физически обекти. Като ние на този етап не таксуваме издателството при покупка на книга, т.е. 100% от приходите влизат в издателството. Очакваме началото на другата година или средата вече да изработим някаква афилиет система, но тя ще е 4-5 пъти по-евтина от това, което в момента се таксува при покупки. През... Това ще да е един от въпросите ми. Всъщност, какъв е точният бизнес модел на Бързи книги? Как монетизирате вие, за да може да сте устойчиви на пазара, за да може да сте сигурни, че ще предлагате услугата дългосрочно? Дългосрочно. Два са всъщност, да, основните са два варианта, B2B и B2C. Работим като B2C е subscription-based model, таксуваме на месец и на година. Аз много се надявам, че вече да си отворил приложението и да го знаеш това нещо. Аз съм го отворил, те първа мисля да му стана много голям ползвател. А, така. Надявах се, нали, на някакво предложение по-сериозно, защото ти знаеш, че аз имам огромна любов към книгите, но шегувам се, определено. ще си говорим друг път за тези неща. Да. Единият модел е B2C, където клиента плаща месечен или годишен абонамент да има достъп до много голяма база от книги, в момента са около 700. Но ние сме много толерантни в отношение B2C, имаме много голяма база от безплатни. Тоест, влизайки правилски си регистрация, клиента, той може да достигне до около 200 безплатни резюмета, 150-200, които се увеличават всеки ден, сменят се, rotation принцип имат. Тоест, на този етап не натискаме потребителя да направи покупка, по-точно обратното, гледаме да сме в полза на издателствата и самоиздателите, като постваме техните книги в нашето приложение. Какъв е моделът B2B? Ти каза, че от... Да, извинявай, че те прекъсвам, да. Само много важно да уточним нещо много важно. Ти каза, че преди около 8 месеца си започнал работа с тях, но от колко време е на пазара Бързи книги? Бързи книги имаше MVP средата на миналата година, но MVP без никакъв маркетинг, разработване на функционалности, тестване на продукт. И мога да кажа, че официално започнахме маркетинг, започнахме по-сериозно натискане в продажби през началото на тази година. 7 януари. Да, задавам ти този въпрос, за да разберем. Вие все още сте в този етап, в който по-скоро, нали, грубо ще прозвучи, но зарибявате пазара. Тоест, вие се опитвате да... Точно така. Точно така, но истината е, че постигаме доста добри резултати, въпреки че от 3 месеца и половина сме на пазара, имаме над 15 000 регистрации, което за българския пазар е едно много сериозно число и сме супер мотивирани от това и сме супер горди съответно. Кажи ми за B2B модела. B2B модела на този етап е, има заплащане на книга от издателството, тя да бъде качена в нашето приложение. Като в момента цената е изключително символична, ние изготвяме аудио, voice-over, ние изготвяме, едитваме го на цени, които са супер конкурентни на пазара, защото по принцип изготвянето на аудиосъдържание е една много скъпа услуга. И де-факто, като им постнем книгите в нашето приложение, ние добавяме доста неща от нас, като да бъдат по-дълго време в категория безплатни, да помагаме им с реклами. Доста от издателствата имат недобър маркетинг отбор. Не казвам, че всички, но доста от тях и също така работим с доста самоиздатели, които буквално са сами войни. Те няма как да могат да правят всичко. Помагаме с маркетинга в социални... Ти си one-man show, ти не си сам войн. При тебе е малко различно. Да. Чакай, аз да покажа все пак книгата. Да. Ти просто Добре. Си one-man show. Аз съм очуден, че ти имаш нужда от други хора. Даже когато ми говориш за твой екип, като се запознахме още в началото, аз имам екип и аз казах, да, сигурно имаш екип, защото можеш да имаш ти екип, ама добре, да. Знам, че имаш, съм много готен. Ама после се убеди. Да, после даже имах удоволствието и да работя с тях и определено подбран екип имаш ти.
B2B модела е това. Плащат ни на брой книга еднократно на този етап, като ние на така наречените early adopters издателства в момента, нямаме никакви допълнителни такси за тях. Нали, както ти каза, ние заребяваме пазара, виждаме много позитиви, което, честно да си призная, изключително много ме вдъхновява, защото имах леко предубеждение, че ще има закостенели, не толкова отворени към идеята хора, а не точно обратното. Издателствата разбират колко е важно вече да имат и аудио си удържание и колко е важно да маркетират и да достигат до по-правилните си клиенти. И с много отворени ръце прегръщат идеята, което е наистина прекрасно. Виждат стойността. Супер. Нещо, което е много интересно, виждаме, че в момента сериозно навлизат и аудио, социални мрежи в България. Подкаст, платформите също се популяризираха много. Това ли бе ключа, т.е. това ли наклони везната в посока да се появят платформи като бързи книги? Знаем, че има и други, които предлагат и малко по-различни услуги и те да стават все по-популярни. Т.е. аудио форматът ли е бъдещето на съдържанието? Така, това е страхотен въпрос и не много хора знаят, че въпреки, че са забелязали, че аудиото превзема в момента пазара, превзема света, то е със страшни скорости. Това се случва много бързо, ако до преди 7-8 години 95% от съдържанието онлайн, което сме слушали, е било музика, то вече около 30% от това слушаме подкасти, слушаме аудиосъдържание, аудиокниги, списания, също така е последният тренд. Пак това е отново сбита информация. Нали? Списанията ти предлага за кратко време много информация. Така че според това, което ни говори пазара, за следващите няколко години това определено ще е бъдещето. Не знам какво ще се случи. TikTok ни показа как видеото може да превземе целия свят за година и 4 месеца, което аз съм изключително впечатлен. Но се надявам по някакъв начин хората да осъзнаят смисъл. И те го правят, осъзнават. И може би Clubhouse ще превземе света много по-бързо, ако имат версия за Android, защото с теб... Благодаря, да. В предварителния ни разговор коментирахме това, че Clubhouse е доста популярен в момента. Между другото, ако има зрител, който ни гледа в момента и не знае какво е Clubhouse, ще поместя горе в инфокарта едно видео, в което разяснявам. Всъщност, видеото е вече старо. Това беше от първата седмица, в която се инсталирах Clubhouse. Мисля, че вече съм 3-4 месеца, може би, в Clubhouse и имам стаи всеки понеделник и вторник. Много хора ги посещават. Говорим се за електронна търговия, говорим се за полезни ресурси. И всъщност така стана, че аз попаднах на бързи книги, въпреки, че с теб се познаваме от преди бързи книги. Но ето как така света се върти, променя се и събира хората под различна форма след време. Значи само нещо... секунда, и аз да направя една реклама на Никола и на E-commerce Academy. До сега няма човек, на който да съм казал, чуй се с Никола, виж се с Никола или си пиши с Никола и той после да не ми е писал благодаря ти за контакта, той човек е уникален и така нататък. Така че наистина, ако има зрители, които още не са участвали в среща с теб, подкаст с теб и каквото и да било с теб, това ще е едно определено много позитивно, уникално усещане, което трябва да направите в живота си. Тук трябва със сигурност да пусна отдолу спонсорирано от бързи книги, да. За да не ме глобят от YouTube. Добре, да ми кажеш няколко така, в посока, всъщност чисто технически ти спомена, но колко е трудно, нали, колко е сложен процесът по това да се вземе едно голямо произведение, да речем книга, която е 5, 6, 7, 8 страници и по най-добрия начин да се извади тази синтезирана информация, която да се поднесе на клиента по такъв начин, че той да поиска да закупи книгата. Точно. След като я чуе. Страхотен въпрос е това. Това често го коментирам и с издателствата, когато говоря, понеже в момента говоря основно с издателства. Истината е, че това решение в момента го оставаме изцяло да бъде взето от издателство, защото всяко издателство си има определена таргет група. Те си познават клиента много по-добре от нас и е много некоректно от наша страна да им кажем от тази книга не дайте това. Точно обратното, всяко едно издателство
познава много добре книгите си, познава силните страни на книгите си, слабите страни на книгите си, той е в постоянна комуникация с клиентите си и знае обратната връзка от тях. Това ми хареса, това не ми хареса. Това, което правим в повечето случаи, е 99%, като казвам повечето, да обясним на издателствата, че те трябва да ни предоставят подходящия според тях текст. Те много добре го разбират това нещо. Не се е случило някой да каже не, защо аз, нали, вие ми го направете. Те много добре разбират, че вариантът те да го подготвят е много по-добър, отколкото ние да го направим. Защото те са си професионалисти в тяхната таргет, дали било то художествена литература, дали било мотивационни книги. Дали... Основно това, което имаме, е аудиорезюмета. Аудиорезюмето може би е по-добрия вариант, защото успява да даде достатъчно стойност на слушателя, за да той да бъде вдъхновен и зарибен в това да направи покупка към книгата. В някои варианти, в художествената литература по-често, изкарване на интересна глава е по-добрия вариант, защото да направиш резюме на художествена литература не е същото като на личностно развитие или бизнес. Добре, а защо само резюмета? Не идва ли в един момент и нуждата хората да чуят цялата книга на аудио? Аз лично, казвам ти го от моя гледна точка, аз лично съм човек, който изключително много ползва аудио платформа, няма да казвам коя, защото не са си платили. Да, но не е българска, хайде така ще го уточни. Може би най-голямата в света аудиоплатформата на Amazon използвам аз. Тя ми така най-лесно е за да я консумирам. Но не идва ли в един момент нуждата, след като съм чул резюмето, просто да премина към аудиокнигата? Защо трябва да я купувам? Това ще ни бъде следващата стъпка най-вероятно. Имаме такива запитвания, но този момент основата от хората са влюбени в момента на покупката на книга, на отварянето на книга и на мириса на книга. 60-70% А 60-70% всеки го знае това чувство, да. Всеки, нали, не всеки, но много от хората, които са си купували книга, знаят усещането, това е специфичното усещане. Аз не съм пушач, обаче предполагам, че момента да си изкараш цигарата от кутията и да си я запалиш. Това е пример, че аз съм на така ли, не си ли фен? Аз също не пуша, но идеята е, че това е нещо като когато си го направил няколко пъти, след това самото ти същество го иска. И ние много искаме да запазим това. Много искаме да запазим това и затова нашето е точно по средата. Ние даваме аудиосъдържание, интересно аудиосъдържание, но мотивираме клиента, защото той да направи покупка на книгата. Защо? Защото това помага страшно много на издателствата. Благодарение на издателствата ние имаме страшно много добра литература на български преведена. И също така момента с четене на книги е абсолютно доказано, че обогатява много повече от слушането. Нали, това, ако някой си е мислил, че като слуша разбира повече, много съжалявам, но учените са казали нещо различно. Не е мое. Да, аз това между другото щях да те попитам, има ли някакви изследвания в тази посока, до каква степен аудиоформатите, защото аз съм забелязал отново по себе си, че някога се налага книгата да я слушам втори път. Още веднъж, точно така. Да. Всъщност това е много просто, много просто обяснението на това. Много е важно да кажа, че от човек до човек има разлика, със сигурност има хора, които аудиото го възприемат много по-бързо от теб и от мен, може би 2-3 пъти, понеже ние примерно работим с Съюза на слепите. Не знам ти на каква скорост слушаш аудио. Най-вероятно, щом си почнал да слушаш, вече си го дигнал на 1,25 или на 1,5. Да. Те го слушат на 3. Това са хора, които слушат на 3. Това са хора, които последните 5-10 години са слушали. Нали? Това им е основно занимание на тях. Те могат да си позволят да слушат през цялото време. Много е просто обяснението. Много по-лесно се възприема една информация, когато ти е минала и през очите. И тук идва момента, който забравих да спомена, че в нашите аудиорезюмета, освен резюмето, сме добавили две допълнителни неща, които са така наречените мисловна карта и предизвикателство. Мисловна карта за хората, които не знаят, аз предполагам, че ти знаеш много добре, ти правиш доста обучения, мисловната карта е едно от основните инструменти, които се използва по време на обучение. Това е един изключително лесен начин за възприемане на информация. В мисловните карти, които правим ние, слагаме отново аутлайните или най-важните неща, които сте слушали през последните 20 на минути в резюмето.
което веднъж слушайки го и след това за едни буквално 2 минути и половина минавайки през мисловната карта, гарантираме много висок процент на запазване на информацията в мозъка и после да можете да я възпроизведете много по-лесно. И като още нещо, което сме добавили, е така нареченото предизвикателство от нас, където ние насърчаваме нашите слушатели да използват знанията, които са научили от нас. Един много бърз пример ще дам. Това, което слушах наскоро, беше менеджмент на личното време и менеджмент на времето, където накрая след 20 минути актьора казва, ако искате да се възползвате от това, което сте научили през последните 20 минути, направете си график за следващата седмица и споделете с нас дали сте успели да си го следвате правилно. Какво ви спря, какво ви затрудни и така нататък. Супер. Имате ли някакво наблюдение какви са възрастовите групи, които в момента ползват вашето приложение и така започват ли да се променят, започват ли да се движат в някаква посока или се запазват тенденциозно също? Значи много важно при нас е, че в момента ние не събираме никакви лични данни и тази информация получаваме от анкети и от затворена група във Facebook, която имаме, която трябва да те добавя, където също водим комуникация с клиентите ни, какво ви харесва, какво слушахте. Основната група е между 23 до 46. Това ни е и таргетирането на рекламите, които правим, така че... Аз съм точно по средата. Ти си не перфектният клиент? Да. Не знам дали знаеш. Просто единственият проблем, че не си не перфектният клиент и защо ти не знаеш от по-отдавна за бързи книги, е защото си с модерния телефон iPhone, а нашия нов дизайн iPhone е за след около, може би, 10 на дни. Да, т.е. когато хората гледат този епизод, вече вероятно ще излязат. Да, така че да си го потърсят, да. Пък и вероятно вие, когато сте се представили перфектния си клиент, точно мен сте имали предвид. Да, да че само, че съм Android, а не с iPhone. Да. Всъщност, да. Да. Добре, и един последен въпрос, който искам да ти задам, който отново е свързан с аудио... съдържанието, просто по никакъв начин с книгите този път, но едно твое мнение бих се радвал да чуя. На база това, което ни каза, че аудиото като съдържание се разпространява страшно бързо и вече страшно много се възприема от хората, според теб до каква степен ще се превърне живота ни в аудио, дена точка на това, че вече има Alexa, Google, Echo, Siri и всъщност все повече ние и възприемаме, но и предаваме чрез аудио. До къде може да стигне това? Така лично твое мнение, понеже си човек, който се интересува от технология, от неща в тая посока и смятам, че може да ни споделиш нещо интересно. Моето мнение е, че всичко, което се случва, целият бизнес, който се прави, единствената моя цел е да улесни клиента да направи нещата по-лесно, по-бързо, по възможно най-малко усилие да вложи в получаването на резултати. Затова мисля, че няма да е в близките години, но определено аудиото ще бъде все нагоре тренда му. Сигурен съм, че хората ще останат с желанието да вземат книгата в ръцете си заради усещането, но това... Ако в момента разделяме на три вида клиенти, едните хора, които четат книги само физически, едни хора, които слушат само аудио, едни, които правят микса между двете, определено мисля, че това ще се запази в бъдещето по този начин. Но хората, които четат книги, ще почнат и да слушат много повече освен това. Просто заради интереса. Хора, които четат книги, винаги са заинтересовани в това да се подобрят, да станат по-добри, да научат нещо ново и те ще видят смисъл от това, освен да четат в свободното си време с кафе сутрин, преди вечер, преди лягане или по обяд почивката, то в пътуването с кола от работа до вкъщи, особено за хората, които живеят в градове като София, те да виждат смисъл в този един час път, освен да слушат музика, то да се разсеят с някаква литература. Без значение, да. Според техния интерес. Супер. Всъщност и напредването на тези технологии, които ето дори аз в момента записвам регулър с безличните слушалки, нали, те не представляват някаква трудност вече да се движа съвсем спокойно навсякъде, да не ги губя, да не падат. Така че наистина всички тези неща спомагат за развитието на аудиоформата генерално. Да.
Искам да ти благодаря, че ми беше на гости в епизод от поредицата Irregular. Мисля, че споделихме много интересна информация. Надявам се, хората не са го приели много рекламно. Получавам, когато поканя понякога ръководител на някоя компания, те казват, ама той много искаше да се рекламира нещото. Всъщност идеята тук изобщо не беше такава. Аз съм много ли го рекламирах? Не се притеснявай. Добре. За нашите зрители казвам, всъщност ти дори аз ти предложих да... Има хора, които се свързват с мен и казват нека да направим нещо, но в случая аз ти предложих, защото аз изключително много обичам да чета, да възприемам всякакъв вид информация. Аз съм жаден за информация постоянно. И когато видях бързи книги, в първия момент, между другото, аз не знаех, че ти имаш нещо общо с... платформата. След това вече се информирах и много се зарадвах, че точно ти си част от нея. Благодаря на нашите зрители, които останаха с нас до края. Припомням ви, че поредицата Irregular се излъчва всяка събота от 8 часа в YouTube канала. Разбира се, че може да я гледате по друго време. Разбира се, че части от нея може да намерите и в другите ни социални канали, които използваме. Аудиото, за което си говорихме днес, може да намерите от всеки епизод в популярните подкаст платформи. Това беше Христомир. Аз съм Никола, канала на E-Commerce Academy. Чао и до скоро!